Здравейте! Аз съм Лили и днес ще пътувам. Отивам на почивка във Франция, затова елате с мен. Ще съм във Франция за 10 дни, всъщност за Великдена на католиците и за православния Великден. Цялото време ще съм там. Ще прекарам време с приятеля ми и семейството му. Затова, айде да видим. Днес пътувам в 11:45. Имам 3 полета. Това може да ви се струва супер много, обаче имам чувство, че става все по-нормално, просто защото няма директен полет до там, където той живее. И Франция е изключително голяма, затова се налага да пътувам с няколко прекачвания. Но първият ми полет е от София до Краков, после от Краков до Париж и вече от Париж до Нант. Така че да видим какво ще става и как точно ще мине. Както винаги съм само с една раница. Тук е и лаптопа и общо взето дрехите ми за 10 дена. Не знам точно дали ще ми стигнат. Той ми каза някакви кежуал дрехи и само едни официални да имам, така че пожелайте ми късмет. И дали съм отпуска? Не съм отпуска. Аз ще работя. Но тъй като и приятеля ми ще ходи на университет, нямам никакъв проблем, просто съм вкъщи, си седна на компютъра и да свърша всичко, което трябва. Сега вече като минах security контрол или там каквото се нарича, имам да чакам час и 15 минути на летището, като съм доста впечатлена от това как са го ремонтирали. Като цяло преди 3 месеца още ремонтираха летището, обаче в момента изглежда, бих казала, като европейско летище, а не просто някакво балканско. Да, аз лети от първия терминал, знаете, той е доста по-малък, макар че е първия за България. За тогавашните времена, когато е бил построен, може би е бил достатъчен. В момента втори терминал е много по-голям. Но да, сега ще си почакам. Взела съм си книга, която буквално се побрава в чантата ми и ще почита малко, докато чакам. После се надявам да мога и да поспя в самолета. Но като цяло съм се наспала днес, така че не би трябвало. Но да, чакам се. И don't mind косата ми, смисъл просто я къпах вчера и си легнах с мокра коса. Но ще е малко така. Да, книгата, която ще чета, си я взех от библиотеката Get the Sugar Out и като цяло ще видим някакви рецепти, с които да намалиме захарта. И като цяло се интересувам малко така по-различно и по-здравословно хранене, нали, зависимост от това вие какво приемете за здравословно. Но да, ще видя и ще дам мнение дали е окей книгата и дали си заслужава да бъде прочетена. Добре, стигнах в Краков и като цяло не знам какво да очаквам. Има супер много хора и сега просто искам да видя. Супер съм гладна, ще намеря нещо да ям. Така че тръгваме насам, каквото намерим. И така, ще видим. Но си мисля, че всъщност летището е голямо. Дори да не е столицата, явно Краков. Аз знам, че е много голям град, но не знаех, че ще има толкова много хора, толкова полети. И да, сега ще разгледам. Просто вижте колко много хора. Добре, седнах в един ресторант, който буквално мисля правят някакви пирошки и на самообслужване. Но чакам моето да дойде. Ще ви покажа какво съм си взела. Надявам се да е мега вкусно. Не исках да си взимам сандвич просто, а тук
Мисля, че ги готвят на момента, което е много по-добре. Ето ги, пирожките са с телешко и лук, така че да видим. Имам доста големи очаквания. Междуто са много добре. Има някакъв сос. Мисля, че е като линденбери сос, ама... Много е добро. Порцията беше 10 евро, като в Полша те си имат техните си злоти. И трябваше да видя първо, нали, колко струва порцията и да си го обменя в евро. Да, към 10 евро беше порцията, което за храна на летището мисля, че е много добра цена. Оценката е, разбира се, 9 от 10. Много ми харесаха. Препоръчвам да посетите това място. Ей така се казва и ресторанта в Краков. Летището на Краков. Айде и към следващия полет, към Париж. Стигнах и в Париж, макар че не знам защо толкова тихо. В това летище буквално няма никой. Нали, аз ще чаках всички да се тръгнат. Но явно е супер малко летище. И сега ще видя на къде съм за другия ми полет, който вече е последния. Ох, нямам търпение вече да се свършва. Просто вижте архитектурата. Не знам който е ходил в Париж, но аз съм много впечатлена. Не знам как са го измислили, може би за да не е на лампи през деня, да има натурална светлина. Обаче още по-странното е, че магазинчетата са слизаш надолу по стълбите. И така е всяко едно. И буквално туалетните са само на едно място. И аз за някакво добре, как така, но и в туалетните бях доста впечатлена, защото имаше над 30 кабинки. Гледайте тук. Тоест така слизаш и си купуваш нещо. Аз ще разгледам малко duty free или там каквото се води. Че май имат готини магазинчета, пък и имам още 1 час чакане, така че... О, ето и макарончетата. Айде. Взех си матча, като предпочитах да не си взимам от Starbucks, защото там в България ще да го направят по същия начин, но взех от пред манже, не знам как се нарича, трябва да питам моя приятел как се произнася, но да, имам още половин час, може би докато ни вкарат в самолета, и после само още 1 час и стигам до него. Общо взето 8 часа беше всичките полети, всичките чакания по летищата, но се заслужава, разбира се, както винаги. Тук ще приключим с влога. Надявам се да ви е било интересно и последвай да видиш какво друго правих във Франция. Чао!